Браво ти губи! Да. Браво Чакай, че не можах известно време да натисна пистолета, защото да. GG. I want trade with you. GG, my friend. I want trade with you. Апцетия. Апцетия, какво искаш? Имам 2 канди, може да даваме кенди? Аз имам 6. Аз не искам. Какво ще ми дадеш? Ето. Ама не искам този меч. 1 за 1. Добре. Добре. Моя кенди за твоя кенди. Аз съм Иконект. Аз съм момиче, имам слушалка и руса съм и цялата съм синя. Тъмно синя, да? А ти? Аз съм момиче, руса съм и нося зелено. И как се казваш? Аз казвам И Жулия. се казвам Кюбек. Аз Жулия. Знам, че си килера. Не съм аз. С килера си. Не съм килера. Килера си, бе! Не съм! Добре, наистина се казвам Кюбек, но не изглеждам така, както ти казах. Здрасти, Жулия, аз не виждам с теб. Съм килера. Просто Килера си! не просто ми пише click on a player, долу при кендитата ми пише click on the player, дето има кендита, аз цъкам, но нищо не става. Я? Click on the player. На мен не ми го пише. Тъй, че... Ето го убиеца! Fuck that shit. Бягай, бе, ето пак! Дай ми зарядна! Дай ми зарядна! Имам 7% и ми се бъгна. Играта ли? Бе, готово, оправих се. Окей, бич. Голе, убиец съм! Знам. Къде този пистолета? Браво. Окей. Here we go. Не казвай. Добре. Той е нов в играта. Добре. Да, той е нов. Това изглежда, всеки път ми изглежда много готино. Просто харесва ми. Освен Тук зомбите. има някакви зомбите. Да, изглежда гадно. Те го гонят този пич. Помощ! Ще ми дадат мозъка. О, там има тауър, аз искам да се кача на тауъра. Виж ли тауъра? Ело, не искам да се кача там. Не можах. Така. Аз съм Иконект. Има черна коса. Тъмно-зелен съм и ръкавите са ми бели. Аз съм момче, рус съм с тъмно-зелен костюм и се казвам... казвам се Зулю. И вече се разкрих място. И няма да се махам от тук. Аз казвам Delta. My name is Delta. What's going on? Жо, съм на тайното място, помниш ли го? Остана, убиха ли те? Не. Дай. Аз оставя тайната стая, помниш ли тайната стая? Беше много. Тайната стая. Аз се крия. Тайната стая. Аз съм тайната стая и никога няма да ме намеря да.
Не знам защо, но така, така, никога няма да ме... О, и ти спа също не аз съм във второто скафче. О! Второто шкафче не е ли там онова тайната? Да. Тая? Аз не искам за тази стая, защото тя е много очевидна. Не, така ще очевидно. Не идва при мен абсолютно никога. Абсолютно никога. А ти му казваш, че си първото, второто, третото или четвъртото или петото? Първото. Значи сме съседи. О, ще виждам ти ръката. Ти моята? Да. Убиха ме. Бягай, бягай. Бягай. Няма. Убиха ме. I want to... I say... Бегай, като вятъра. But he doesn't. Беги като вятъра. What the fuck? Защо скритам толкова? Kill места, what? Май как стоиш оттам? Само двама човека са. Как отида там това пичове? Easy win, easy life. Парабапа, парабо. О, има да избираме мап. Чай от рая, някого билончета. Парабо, парабарабо. Спечелих от речета, някого билончета. Парабо, парабарабо. Nope. Оп. После изключи да нормал елевейтър. Аз съм и Connect. Руса съм. Аз съм момиче, руса съм. Тъмно-зелена съм. Нали, дрехите съм тъмно-зелена и моите ръкави са бели. Аз нося такова кафява коса, вътровръзка, червени дрехи и се казвам Новембър. Аз казвам Хилови, вече някой умря. Так. Жу, бягай. Да, точно там бягай. Ето, хиляда там. Пич, застреляй. Кой е? Е, тая! Синята! Пич, аз иска да ти взема пистолета и да я гръмна, ама ти... Що пака горкичка живот? Горкицкият цепето. Зад мен ли е? Къде е пистолет? No. Ти как казваше? Новембър. Ето! Право е! Убия отново. Той ми каза хакер. Кой? Той май бе, дето беше убиеца, ми каза хакер. Today is a good day. Може би с бати сестра ще говорим, може би само. И аз с каквито понеже бях умрял. Като той ми пише. О, какво беше това? Добре хора, чао! Това беше за епизода и чао!